Вдясно на бюлетината са изброени имената на партиите, коалициите и независимите кандидати, регистрирани за евровота. В лявата част са числата от 1 до 17. Посочвайки някой от тях, избирателят показва предпочитание към определен кандидат от партийната листа. Тук в долния десен край на бюлетината е поредния номер на самата бюлетина, който след гласуване секционната избирателна комисия сверява с номера върху кочана и ако има съвпадение, този отрязък се откъсва и се пуска в специална за целта кутия. До 10 май, събота, гражданите могат да заявят, че възнамеряват да гласуват в населено място, където е настоящият им адрес, а не постоянният. До 17 май може да се сигнализира за непълноти и неточности в избирателните списъци. Една социологическа агенция, АФИС, и 12 неправителствени организации ще наблюдават изборния ден.